Здравейте! Аз съм Ева от Енергийна агенция Пловдив. Второто издание на специализираното изложение за обновяване на жилищни сгради Multihoum 2025 беше открито днес. Господин Дончо Бербалов, заместник-министър на икономиката и индустрията, участва в церемонията по официалното откриване на 79-я Международен технически панаир. И посети щанда на Multihoum с представители на българските общини и на дипломатическия корпус, акредитиран в Република България. Изложението ще се проведе до 27 септември в Палата 6. Работно време за посетители. 24-26 септември, от 9 часа до 18 часа. 27 септември, до 14 часа. На щанда ще получите експертно решение по въпросите за етажна собственост и възможности за сдружаване на собствениците на многофамилни сгради. Енергийно обследване на имоти. Енергийно ефективни решения, технологии и продукти за сградно обновяване. Финансиране на проекти за строително обновяване. Консултации за енергийно бедни домакинства.